Jedna українська печка прошитка. Браво. Така сифата не каже колко да обично. Добър ден. Браво! Браво! Що се прави? E passare lo sguardo che... А, дома ли? Ah, dom? Там беше и бранеите. Това не ти еду после. Како е? Честитки.
Добър ден. Здрав. До часи да малко у парку нещо децата там каелката снимах. Ти ще оправиш. Дома, онка. Е, парно.
Браво. Да провериме дали ќе запали колото, пешки добро да оди. Знае да прави проблеми.